Истинска надпревара не само с времето, но и със собствената си издържливост, досетливост и наблюдателност. Това и още много повече беше първото издание на интерактивната градска надпревара Play БНР Бургас. Тя бе организирана от БНР Бургас и платформата Вътрешен глас по два хубави повода: 90 години от създаването на Българското национално радио и нашия 13-ти рожден ден. На 20 отбора се включиха в състезанието, чието старт беше пред емблематичната сграда Паметник на културата на БНР Бургас на улица Филип Кутев 2. Името е на БНР. Ако отпадат всички букви обаче... И още с първия въпрос, участниците разбраха, че условията няма да са елементарни, а ще трябва да разчитат на своята съобразителност, ориентираност и бърза мисъл. Никой не беше подготвен за това предизвикателство, но ако сте добри в смятането, имате опит с боравенето с координати и мислите логично, то определено ще имате предимство в тази игра. И ако ви е станало интересно какво представлява Play БНР Бургас, играта ще бъде достъпна до края на месец август, така че опитайте и вие да предизвикате себе си.